Както казах, за мен е чест да бъда тук днес. И сега продължаваме нататък с следващия поздрав. Специално за вас. Специално за всички, които обичат тази песен. Yeah.
силни аплодисменти отново за гостите от Мало село. Това исках да ви кажа, че ми е много хубаво да съм от тази страна тук и оператора да ме снима, но ми е много по-хубаво да съм сред вас и да си пеем, защото това е целта на този ден, на този сбор. Да сме тук, да си пеем заедно и да усетим тая обща енергия, да споделим с най-хубавата народна песен, защото тя е най-силната и най-истинската. За нас българите се надявам винаги да бъде така.